Vale. Čo ne zgotovljaš? Ще Готово. почнат бомбите, трябва да Да се почувствам да кажат. направо. Така. Искаш да пувам с айсболка да убия бомбите. Да, точно това е идеята. Хайде, покажи на тия хора. Те Абе. панаджик показа, ама Паладин с много балон, лахко. бе. Не, Йордане, няма проблем. Аре, дърпайте ги Сега. сега. Чай да убият, да. И те бомбите гръмнаха. То трябва да гръмнат бомбите, то това е идеята. Дмитри Пети робота. Големия робот ни трябва. Миналия път с мейджовете по-ми хареса пъла. Да, беше Оставете пъл. ги. А. Качвайте. Аз Кой? другите мейджовете умираха. Айде. Да, също. То сайз блок всеки може. Бе. Хайде, момчета, робот. Робот може ли да се хилне? Ако имаш Робота може. инженерската хуйня, мисля, че може да хил. Може, може, хилърти, хилърти. Чак, чак, чак тогава, нахилвайте хай животинката. Обаче много лайф има, той бая трябва да се хилва. Хилва е, ти... сега толкова, бе? Сега ти е парса да направиш, бе. Айде, робота. Чакай сега да питам, ти като скочиш, ние трябва да ги сипаме, нали? Не, трябва да гръмнат първо бомбите. Трябва да гръмнат бомбите. И после да ги сипаме. Да. Добре. Айде. Файстар се появи. Айде. Замръзете. На другото се качвайте. Внимайте, тези като умират, около тях имат едни аурички, които правят лоши работи. А, да. Ей, това пара. Внимаваме, окей. Войчо, леко. За малко беше. Ей, Войчо, колко евро намерил да? Ще си говорим на генерала с тебе. Ти не се представя, батко ти е толкова мобилен за генерала, че... Ще бъде фантазията. Чакайте да реснат умрелите и да се моднаме рога. Чакай, чакай. Един робот, чакай, искам да пробвам дали ще го бандажна. Аз да минавам ли тогава на... Да, минавай си. Ева, машина. Бандажнах ли така, бе? Да е от тъпта игра. Хилнете и другото робот, бе. Имам 3 минути, аз не мога. Както е тръгнало до 12, може да се събере. Да, може би. Давайте, давайте, момчета, давайте, че имаме много босове да правим днес. Получи ли се мона, бе? Да, тук съм. Идеално. Извинявам се за къснение. Няма нищо. Аре, момчета, ауе, малките педрашчета. Внимавайте от тяхното сияние ни, вие, приятел. Айде, дърпайте. Той Войчо обича да сети, бе, не се притеснявай. Айде, не минайте през тях, бе, не минайте през тях, бе. Айде, чуш, че нарочно го правите, бе. Ще ви взимам вече по дъка път, 10 дъката за... За това. Не минали път, мина, бе. За слакване. За дебилизъм ще го взимам. И машината му вряда. Ма те ма взривиха копале, ти от... Това ще го кача в YouTube, брат, с всичкия звук и ще въкръсвам по име там, да възнае целия свят, какви сте и... Значи тук ако беше Цици... Тук ако беше Циц-Бан, какво щеше да ви направи на сръбски? Да, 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 да. Щеше ли да им обяснява за майките и дъщерите и всичко стана? Слушай ли го? Първо ги псува 10 минути на английски. Еби го! И накрая като ги подпа. Вика, не мога, вика да ме наричам кучета, защото лажи кучетата обижда с това, че ме наричам кучета. Пускайте багера. Чанец, аз вече нямам нужда.